туристическите агенции в Австралия са измислили иновативен подход за привличане на повече японски туристи, а именно като стимулират любимото им хоби – правене на селфита. Проектът, който са изработили, носи интригуващото име Giga Selfita и представлява камери, които правят огромни панорамни снимки на селфи-любителите. За да ги използват туристите, е необходимо те да ги задействат чрез специално смартфон-приложение. Новата развлекателна услуга дава възможност на всички гости да запечатат своите спомени на фона на красивите австралийски пейзажи. Първоначално специалната камера зумва човека, след което силно се отдалечава, за да може да обхване цялата гледка. Вече не е новина, че има държави, в които игри като World of Warcraft са национален спорт, но доскоро не бяхме чували за задължителна дисциплина по електронни спортове в училище. Но ето, че през изминалата седмица стартираха първите официални учебни часове електронни спортове в иновативно училище в Швеция. За пилотния клас са кандидатствали над 70 ученици, като селектираните 7 са били избрани въз основа на геймърските им умения. Обучението ще бъде с основен фокус върху Counter-Strike Global Offensive, като учениците ще имат треньор по електронни спортове и достъп до зала, оборудвана с най-ново поколение компютри, периферия и дори геймърски столове. Някои от нас все още може да помнят компютрите с размери колкото цяла стая, а за други, свикнали с лаптопи и таблети по килограми дори по-малко, това е невиждан мит от миналото. Тази бърза крачка на еволюцията, на устройствата и технологиите застигна и новата мания – дроновете. Функциите на големите и сложни дрон машини с размерите на микровълнова печка са вече събрани в най-малкия дрон на света, който е с размера на една монета. Вярно, тази машина няма да може да пренесе вашата стандартна видеокамера на тълпата, за да ви направи селфи, но проблемът не е в дрона. Просто трябва да се здобиете с някоя нова камера с размерите на кърфица и проблемът ще бъде решен. Освен неспирните иновации в софтуерната и хардуерната индустрии, учените не спират да подобряват ежедневието ни с неочаквани изненади, като например нов сладолед, който не се топи. Специалисти в областта откриха протеин, който свързва компонентите на сладоледа и му пречи да се топи толкова бързо, когато е топло. Протеинът е естествен и свързва въздуха, мазнините и водата в сладоледа. Така той става не само по-плътен, но и по-фин и гладък, като текстурата му е като на луксозните марки, а неприятните кристали в него изчезват. За тези, които обичат сладоледа си разтопен, това е лоша новина. Но за всички класици, най-после ще има сладоледна клечка, който няма да пада на земята много преди да сме го преполовили. Горещите точки, или така наречените hotspots, придобиват съвсем друго значение в някои страни, като например Дубай, където спокойно можем да ги наречем Palma Spots. Новопоявилите се умни палми, освен безплатно включване към интернет-мрежата, позволяват зареждане на смартфон, а с тяхна помощ може да бъде получена и справка за дестинация. Изобретението с вид на палма работи единствено със слънчева енергия. Девете листа на палмата имат фотоелементи и дървото произвежда 7,2 кВт на ден. За момента са инсталирани две експериментални палми, като се планират те да станат над 100 до края на годината. След което ще се работи по нови функции, които палмите да предоставят на гражданите, като например да изпълняват ролята на банкомати.